И окей, какво става, хора? Знаете кой съм аз? Аз съм Legendary Gamer и днес ще играем една много яка игричка, така да го кажем. Много сладки. Dragon City се казва играта, много съм хайп да игра. Така мисля да направя епизод, че добра игричката, кефи ме. Има яки дракони. И мисля да направя битка или колко джема искаш ти, бе, че трябва. Специално за вас. Само трябва да го дигнем. Така, ох, колко си могъща. И окей. Сега ще играем. Така, чакай само да си пусна това. Къде отида? Ето го. Това ни дава повече кръв в битките. И горе-долу яко. Аре също пече ще играм. Нупче. Тук се чудара, ще пусна за тая. Игричката не е много така забавна, но не е много, как да го кажа, не може да стоиш примерно 100 години. Тук в играта и нещо да правиш прости и разни. Тук в смисъл, влез си, обираш си злато, храниш си драконите, биеш се. Биеш твои приятели, просто това е играта. Няма много игра, но аз сега ще направим един, мисля, чест опенинг, защото има един, не чест баш чест опенинг, ама има едно такова, как кажеш, едни там битки, където там ти дава честове. О, колко съм тъп. В то ми свали си. О, яко! Бах ти тъпия дракон. Си сложил той. Вау, верно, аз съм с 2 дракона. Имам късмет, хора. Вземи, бе. И good game, печайл. Клем. Не искам. Ете, бе, слагам. Окей. И да започваме с втората битка. Абе, братле, винаги ми се падат такива тапанари, бе, братле. Аре, престанете. Аре, огън пуска. Лава. Вземи тази слава, бе. Мале, толкова има са всичките тези легенди. Това не са нещо като подобно. Това са едни специални дракони, които са много трудни за спечелване. И е булшит, братле, в смисъл. Добре, развивам тебе, печаля. Така. Охо. Вземи този деймич. Братле, той всичките ли ще ги има, бе? Ама да те факам? Не. Дори няма какво да му пусна. 25 левел. Ня. Диева майката. Откъде всички ги имат тея, бе? Аз от доста време не съм играл, ама се тея. То всички ли трябва да имат едни и същи? Аз тая ли атака съм си сменил, бе? Ох, колко съм тъп, леле. Бе. Ох, колко съм тапар, братле. Хил Twin Dragon. Яш ми кура! Мамка му. Аз повече няма да игра. Смисъл. Бах ти тъпото, братле. Смисъл, тази игра яка игричката. Ама много се нервиш понякога. Смисъл, бах ти логиките има тази игра. Честно.
Бах ти логиките. О, да, забравих. Ще отваряме честове. И... Окей, голд. О, това е дракон. Да. Искам онзи да взема. Защото е много як дракон. Много ме кефи. Я да видим всички дракони. What the fuck? То не е зле. Да, аз го имам, не ми трябва. Ако пропускам дракон, съжалявам. Майка, motherfucker! Мега як. Як. Вау, яко. И мисля, че толкова стига за епизода. Аз просто не ме кефи играта.